Здравейте на всички хора, аз съм Криси и съм тук с едно видео, което всъщност реших да направя, защото ако следите канала ми, знаете, че преди време бях направила едно видео, в което релях купчето на Рубик, засичах си време, в същото време, нали, показах, нали, средното ми време и така нататък. И понеже на вас много ви хареса тогава, аз реших да направя още едно такова видео, но главната причина, поради която реших да го направя, е, че отскоро си купих, не знам колко да е скоро, беше преди няколко седмици си взех този таймер, който не съм ви показвала в клиповете ми, и мисля, че перфектният начин, нали, за да ви го покажа е, може би, като направя подобно видео с засичане на време. Понеже знам, че всички ще ме питате, таймера е купен от магазин Без паника и струваше 35 лева, просто казвам, защото знам, че много от вас ще имат въпроси. Но понеже таймера засича само време и не ми изчислява средното време, съм подготвила калкулатор от телефона, с който ще сметнем средното време и ще видим дали имам някакво подобрение от преди. Надявам се, за да ми попречи това, че наскоро си порязах палеца доста лошо и когато държа купчето ме боли понякога, но се надявам това да не ми попречи на времето. Както и да е, нека да не губим повече време и да започваме с самото видео. И понеже някои от вас са доста недоверчиви и мислят, че не мога да редя купчето толкова бързо и си мислят, че го разбърквам по странни формули, ще го разбърквам пред вас. Възможно най-дълго време, за да видите, че абсолютно нищо не планирам и че го разбъркам наистина нормално. И също така, ако не успея да го наредя или ако примерно го нареди едната страна, примерно е завъртяна, аз ще бъда абсолютно честна към вас, няма да режа клипа, няма да спирам на пауза, няма да правя абсолютно никакви неща, просто ще записвам колкото и да е лошо времето. И ако за първи път гледате някое мое видео, трябва да ви кажа, че купчето обикновено го редя за около 21-22 секунди и, нали, очаквам някакви подобни времена. Ако направя 30 секунди, това ще е ужасно време, но както казах, ще го запиша. Ето, както виждате, говоря с вас и разбъркам вече от доста дълго време. Надявам се това да е достатъчно. Така, нека сега да го огледаме и да пусна таймера и ще започна да засичам. Така, ето, нулиране, 4 нули. Така. Малко е трудно, както съм си сложила ръцете, но да се надяваме да постигна хубави времена и също да не излизам от кадър, докато редя. Добре, мисля, че го огледах. Така, 3, 2, 1, старт! Това беше много лошо време, 27 секунди, просто както съм сложила ръцете, не ми е удобно, но го записваме. Ето сега да ви... Значи 27... Бе... Значи вижте, 27.40, сега ще го запиша. Така, записах времето, нулирах таймера и е време за второто нареждане. Сега ще разбъркам купчето. Достатъчно, нека сега да го огледаме и да видим. Добре, мисля, че така е добре. 3, 2, 1, старт! Така, 20 секунди и 66 стотни. По принцип не се пише третото число, ако се чудите. Това е едно нормално време за мен и не знам, ако съм излизала от кадър, се извинявам, сега само ще запиша времето. Така, записах времето, нулирах таймера, време е да разбъркаме купчето за следващото трето нареждане. Така, мисля, че това е достатъчно, абсолютно е разбъркано. Таймера пак показвам, че е нулиран.
Така, нека само да го огледаме. Добре, мисля, че го огледах. Правя това видео, защото нямам много-много идеи за видеа. И освен това, миналия път, когато правих едно видео със средене, на вас много ви беше интересно, поне много от вас казаха, че им харесва, имаше доста гледания и затова реших да направя още едно такова, да видим дали ще ви хареса и то. Добре, това е 23 секунди, не е най-доброто време, но както казах, няма какво да крием, така 23,49, не знам защо дали се вижда. Съжалявам. Ето, останаха ни още две времена и да се надяваме да постигна някое хубаво време. Разбърквам купчето. Така, добре. Само да го огледам. Какво? Добре. 3, 2, 1, старт. Аз забравих какво гледах. Това няма значение. Това също не е много добро време, 25 секунди, но какво да се прави, 25.11. Упс. Един момент. Добре, записах го. Едва ли се вижда, но просто искам да ви докажа, че не ви лъжа. Остана ни последното нареждане, дано поне то да е добро. Така, започвам отново да разбърквам купчето. Мисля, че това е горе-долу достатъчно. Нека само да го видя и ще започна да го редя. Така, 3, 2, 1, старт. Надявах се да бъде по 20 секунди, но ето 21.56, записваме го и сега ще видим average-а. Ох, извинете ме, момент, плюс 21.56. Така, сега делим на 5 и получаваме средно време 23.63. Ако не ми вярвате, може да ми сметнете времената и ще видите, че ще излезе толкова. Не съм доволна, защото средното ми време обикновено е 20-21 секунди, но както ви казах, тук не ми е много удобно да редя, пък и очевидно нямах голям късмет пред камера. Искаше ми се да направя някой нов рекорд, вероятно, пред камера, но не се получи. Но въпреки всичко, благодаря много за гледането, хора. Надявам се, въпреки всичко, видеото да ви е било интересно и да ви е харесало, защото, нали, отделих доста така време да записвам, да го направя. Така че бих се радвала, ако ми дадете един палец нагоре, харесате това видео, коментирате и се абонирате за канала ми. И да, това е за днешното видео. Благодаря ви за гледането и до следващия път. Не забравяйте да ми оставите идея за нови видеа долу в коментарите. Чао!